какво се различава втората цигулка от първата в един оркестър? Добре, нека видим. Разликата не е в инструмента, нито в лъка, а в музикалната партия. Първите цигулки обикновенно водят с мелодията, докато вторите добавят хармония и подкрепа. Затова те свират в друга, често по-ниска тоналност, която изгражда целия звук на... Абсурд. Едно и също произведение ли свират? На логиката. Всъщност, ако свират две различни тоналности, може би свират и две различни зали също така. Не сме го включили в контакта между другото. Ами супер! Следващия път ни поканете. Поканете ни нас. И достоверна информация искам по телевизията са. Дайте се на BTV да бъдат уволнени. 088 тайният оркестър. Хотлайн. Помощ.